това видео ще ви покажем как да отвърнете медните дифтунги. Ето тази. Използва се за пробките на картерите. При смяна на масло източвате маслото от картера и при навиване на пробката е хубаво да сложите нова, която е мека. В случая тези са твърди, купихме цял комплект, но са изключително твърди и трябва да се отвърнат. Това е процес на загряване и рязко охлаждане. Сега ще ви покажа самата дифтунга. Така, ето я. Мъчим се да огънем с всичка сила и седи идеално равна. Не знам дали се вижда хубаво. Когато е отвърната, когато е мека, можете да изгънете с ръце. В случая тази не може. Така, най-лесният начин за това нещо е: отивате в кухнята, вземате една тел или, както в нашия случай, една вилица. Само секунда. И включваме котона. Целта е да я загреем максимално на огън, тъй като пробвахме веднъж с пистолет за горещ въздух. Нямаше ефект, защото самия пистолет не може да загрее до такава степен медната дифтунга. Нужно е самата дифтунга да светне червена. Отнема малко време. Така, долу-горе това е достатъчно. Ето, мисля, че на видеото се вижда добре. И я слагаме в една чаша с вода, студена вода. Така. И резултатът сега ще го видите. Ето я, идеално равна, като я хванем я усочим и вече е мека.